Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Два въпроса на Димитър Антонов и на Теодор Иванов, които са много близки и са свързани с използването на задвижващите системи в новата епоха за Формула 1 след 2026 година. Въпросът на Димитър Антонов е дали е възможно Макларан отново да заработи с Хонда в 26-та година и какви пък ще са задвижващите агрегати в автомобилите на Андрети Кадилак, ако изобщо участват в Формула 1, пита Теодор Иванов. Въпросите са свързани, защото преговорите между всички тези компании продължават. Знаете, че Хонда заявиха участие за 2026 година, но все още не е ясно под каква форма ще бъде това участие? Защото Honda могат да купят Alfa Tauri, могат да произведат само задвижваща система. Те все пак имат непрекъснато опита от участието си във Формула 1 в момента с Red Bull. И могат наистина да направят една задвижваща система, която да е достатъчно добра. Могат да участват и при доизчистването на правилата. Тоест, те са все още много пряко ангажирани с Формула 1. Едно евентуално сътрудничество с Макларан, според мен, би било напълно възможно, въпреки всичко, което преживяха в последната си така близка връзка. И не бих изключил подобна комбинация. Honda преговаря обаче не само с Макларан дори. Те имат и други варианти. Тук вече трябва да се погледне и към това кой какво произвежда. Нали, Honda дали ще правят някакви спортни автомобили. Макларан стават все по-сериозен автомобилен производител. И така нататък, и така нататък. Що се отнася до Андрети Кадилак, там също картината е много интересна, защото те са много близко и така, ако изобщо обаче получат слот за участие във формулата, бих използвали примерно за движеща система на Рено, на Опин, което е много любопитно от гледна точка на участието на Кадилак. Кадилак е огромен автомобилен производител, нали, зад който стои гиганта General Motors, но те за разлика от Форд, които ще участват с Red Bull, по-скоро Форд ще плаща голяма част от разходите за развитието на тези задвижващи системи, което обаче вече е факт. Нали? Те 350 души работят в Милтън Кинс, разработват задвижването. Форд ще донесе малко ноу-хау все пак в електрическите системи, ще направи някои изследвания и така нататък. Докато при Кадилак процесът дори не е започнал и няма време, той те първа да започне. Ауди вече изграждат реално новото си предприятие, нали? Поне го структурират как ще бъде направено. Така че Кадилак също биха могли да спонсорират едно евентуално участие на Андрети с задвижващи системи на Рено, на Опин, но дали те ще имат някакво технологично участие вече е много спорен, много интересен въпрос. Може да прилича до някъде на това, което беше Red Bull, Renault, Infiniti, но Infiniti пак първо имаха известно технологично влияние, плюс това Infiniti и Renault са в една група. Cadillac и Renault. Интересно би било изобщо едно подобно участие, но пак казвам, напълно възможно е или пък с Honda, ако примерно направят някаква комбинация, защото пък там те са преки конкуренти на американския пазар, но първо Андрей трябва да се пребори за участие и след това вече да видим как ще се случват нещата и с задвижващите системи и по какъв начин изобщо те ще бъдат вече финализирани като структура. За сега имаме време да отговорим на тези въпроси. Благодаря за тях, ще бъдем отново заедно скоро.